какво ти стане. Разбра ли, Мишка? Разбра ли? С 50 кг помпам бицепс. 8 дигания. Па ти ми говориш с 60 кг мъртва тяга. Каква мъртва тяга с 60 кг, е? Мишок. А? Аз с 60 кг още малко ще правя бицепс, бе. Смешник, мога да заплащаме те. Ама и ти и толкова няма да можеш. Разбираш ли? С 60 кг ще направя бицепс. Това беше с 50 кг. Разбра ли, Мишка? Може да се заплащам леко, обаче ти и толкова няма да можеш. Аз ще мога с 60 кг да правя бицепс. Разбра ли, Мишок? Ти ми говориш тук за някакви си смешни 60 кг. Разбираш ли, Мишок? Разбираш ли какъв буклук си? Разбираш ли какъв шибаняк си? А? С 60 кг ще правя бицепс, мотан. С 50 кг правя 8 дигания. С 60 колко става? А? Смешник? И на мъртвата тяга бяха 145 кг. Без 5 кг 150 кг, смешник. 2 пъти ги отлепям от земята за мъртва тяга 150 кг. Сигур ще мога и 190. Ама ти пак ще си завиждаш, защото си хейтър. Шибан. Хейтър. Айде да не казвам къде са го заврете. Диш.